Това е джинс. Предаване за умението да цениш онова, което имаш. Предаване за търсенето, което някога е на един телефон разстояние или един клик. Предаване за благодарността към роднините, към онези, които рядко виждаме, но знаем, че съществуват. Същите са и са добре, защото трябва да дочакат оня момент, когато отново ще бъдем заедно. Това е джинс. А днес ще бъдем с Георги Велинов, вратаря, легенда на ЦСКА и националния отбор на България. Ало! Добър ден, брат Учеде! Жив и здрав да си ми! Къде трябва да се видим и сега, кажи? Аз ние сме тук, бучалата ли бових? Майка ми така ми беше каза. Назад да се върнем, да? Да, точно за това сме дошли в Дупнишкото село Дяково, за да се върнем назад, във времето и в историята на рода на Джони Велинов. Минало е много време, откакто неговия дядо Станке и семейството му напускат селото. А после така се завърта колелото, че днес Джони не се познава с много от роднините си. Или не се е виждал с тях от много-много време. Така е и при вас, нали? Да. Добре. Добре, приятели, идваме. В Дяково ще търсим старата история на рода на дядо Станке, за който не знаем нищо повече от името – Коджаба Шийски. Но дори то се е загубило при Джони. Местните тук в Дяково си носят фамилиите Коджабашеви, Коджабашийски. И аз като дете, нали, ме бяха записали Георги Велинов, Коджабашев. Изведнъж, след това смених името. Как стана, не знам, даже не си спомням какво беше. И започнах Георги Велинов, Велинов. Аз съм записан Георги Велинов, а брат ми Станко Велинов, Станков. И така си останах Велинов, което аз не исках да си сменя вече името. Брат ми и той беше военен инженер, така казвам, майка ми както го казваше. И той не искаше. Посрещани Атанас Коджабашийски събрал историята на селото и народа на Джони в книгата си «С железница в сърцето». Жив и здрав да си. Много ми е приятно. И на мен много. Живи здрави да сме. Радвам се, че... Много се вълнувам. И аз се вълнувам, ти кажа честно. Много ми е приятно. Да, и на мен. Радвам се, че идвам на местото, къде са родени нашите. Добре си дошъл. Искам всичко да ми разкажеш. Какво, що... Всичко, което зная, всичко ще ви разкажа най-подробно. Гошка, заповядай. А след справката с родословното дърво, установяваме, че Атанас се пада далечен братовчет на Джони Велинов. Аз съм израсъл в Русе, нали, така и така. Нямах често възможност да идвам до Дяково. Да. И съм ревал като мал, че нямам село, а имам село, нали. Но беше далече от Русе. Да ми кажеш тук от този родословно дърво, да, от коя страна сме... Те да ми покажеш, искам, кой какъв е. Ами нашето родословно дърво, Гошка, започва с дядо Анаки. Анаки. Анаки, който става Коджабашия. А онова, което Атанас установил за рода на двамата, започва в размирните години на кърджалийските времена. Някъде в края на 18 век или началото на 19-ти, семейство от Самоковско, аз предполагам, че от западната част на Самоковското поле, по икономически причини, за по-добър поминък, тъй като тук има по-плодородна земя, има условия за скотовътство, за земеделие. И тези първи заселници са отишли, където е сега центъра на селото ни на Дяково. Там са си направили къща,
близо до Панчевия род. Има две версии за фамилното име, с което семейството се заселва в Дяково. Ти се постарал страхотно много. Да, вярно е. Ходил си в Самоков, къде каза, че си ходил там в... Ходих и в музея в Самоков, да. Най-вече да проуча има ли някъде в селата на Самоковската община такова фамилно име Калин Пръчкови или Калин Кучкови. Да, така от информация от твоя баща. Да. Да. Второто Калин Кучкови е по думите на моя баща Темелаки. Да. И е ясно. Било по-късно, може би в средата на 19 век. През Дяково преминал богат турчин. Който, спирайки се там в селото, забелязал едно момче на около 5-6 години, пъргаво, любознателно, любопитно. И това му направило впечатление, неговата външност и интересите му. И той запитал, чие е детето. Те отговорили, че е кръгъл сирак. Турчина си нямал деца и пожелал да го осинови. Близките на детето разрешили и турчина го завел в Анадола. Минали години, турчинът отгледал и изучил сирачето от Дяково. Но никой не е криел, че е българин. И когато този младеж Анаки пожелал да се върне в родното си място, турчина се съгласил, дал му два коня ездитни, за да може да ги сменя по време на ездата, и три кемера с злато. Анаки, така се казвал младежът, който се върнал в селото и се установил да живее там. И поради това, че имал все таки образование, хората го и турската власт го назначили като Коджабашия на селото. Коджабашия, според тълкованията, които са ми дали турци или завършили турска филология, по-скоро означава духовен водач. И покрай това, че бил Коджабашия, се появила и новата фамилия на потомците му. Анаки, на мен и на Гошката, се явява родоначалника на Коджабашийския род по бащина линия. Боже Господи, страхвам. И великолепен си. Ние с Гошката сме четвърти братовчеди по тази линия на дядо Анаки. Съпругата му се е казвала Велика. Анаки и Велика имали 5 деца, 4 момчета и едно момиче. Това, което ме възхитима сега в момента да ти кажа, чувствам се перфектно, че мога да благодаря ти много. Това е жестоко нещо, да си знаеш дървото, да си знаеш откъде си произлезал, как е, що е, семката, корена на деца, да си го... Това е много важно. Освен сходене по музеи и архиви, Атанас успял да събере и провери много от информацията през хората от разклоненията на рода. Информацията за родословното ни дърво съм черпил най-много от чичо ми Иван, да. От чичо ми Никола, който също тук е от рода на дядо Кито, прадядо Кито, и негов внук Валентин Николов. Да. Също така информация за родословното ни дърво съм черпил и от дедо Вечо Велин Поп Анастасов. Да.
нагалено по-пташко, по думите на майка му, тя така го е наричала. Да, аз си спомням моя братовчет от Гошо, той по-пташко се водеше. Да, той, негов син, да, е бил и такъв стенографист в Народното събрание. Значи, Наско, да ти кажа нещо сериозно. Да. Аз никога не съм си представил, че това ще го видя на живо. Ще ми го доставиш по такъв начин, просто да изпитвам нещо като гордост. Да. И то голяма гордост изпитвам. Че така е започнало всичко, а е толкова трудно да го направиш. Толкова трудно да го направиш. Затова никога не съм си представил, че мога да... Чувството е уникално. Уникално чувство. Труда си заслужава, си, да, защото по този начин ние оставаме следи за нашите поколения. В това родословно дърво съществуват над 300 имена общо. Само да те питам, а Пене какъв ми се пада? Пене е твой прадядо. Прадядо? Да. Така кажи. А Пене е син на дядо Анаки. Да, Анаки, точно така. С поправката, че Пене е негов пра-пра-дядо, разплитаме тази нишка на рода Коджабашийски. Анаки е четири пъти пра-дядо, негов син е Христо. Следва Пене, а след това идва Велин, от чието име тръгва сегашната фамилия на Джони. Моят пра-дядо, Велин, Първата световна война, е починал като младши подофицер. Откриваме името на Велин на паметника в центъра на Дяково. Младши подофицер Велин Пенев Коджабашийски от трета рота на 26-ти пехотен пернишки полк. Загива в Първата световна война на 5 ноември 1915 година край сръбското село Завище, където е погребан според полковата книга. И от тук идват вече, нали, както се гледам, да, така... Братята това... на дядо ми, на моя, да, дядо. След Трендо, да. Велин има трима сина. Георги, Гонето, да. Трендафил, Трендо, да. Тако да. И Станко. И Станко. Ти дядо продължаваш ми. Дядо ти. Да. Той има... Настръхвам. Трендафил си го спомням, Чичко Гошко си го спомням. Да. Чичо Асен, всичките, които са... Да, това, да, си ги спомням, защото съм ги виждал, нали, на живо. Да. В Русе те се преместиха там. Да, всичките, да, целият род на Велин, да, е в Русе. Но още срещи ни чакат в Дяково, преди да тръгнем към Русе по следите на потомците на Велин. Благодарение на Наско научих много неща и съм щастлив, че вече почти познавам родословното си дърво. Айде, добър ден. Добър ден. Иван Тьосев съм аз. Добър ден. Е, бръкле. Много ви е приятно. Само се разминаваме с теб. Така е. Аз съм, да, последния от Тьосевия род. Тьосеви. Родът на Руска, майката на Джони, е също от Дяково. Ние сме с Жоро Велинов, втори братовчеди. Неговата майка Леля Руска и моя баща Генчо Кьосев са първи братовчеди. Фактически дядо Кирил, дядото на Жоро Велинов и моя дядо Стоян Кьосев са братя. Дедо ми Стоян доживя до 71 години, докато дедо Кирил, дедото на Велинов, той не е имал тая съдба, умира на около 44 години, като оставя най-малката Леля, Галя я оставя дете
невръсно, на годинка ли, на колко била точно, не знам, но много, много малка. А дядо Киро бил женен за баба Трена, която Джони помни от Руса. Баба Трена, която е била много борбена жена, която се е борила сама с живота, била една красива жена, търсена от много мъже, след като почина дядо ми Киро. Дъщерите не са и давали да излиза сама, пречили са, не искали са други. Дядо така, че останала сама цял живот и беше много, много, много така остро настроена към всички хора, защото може би живота я беше пребил много. Но преди да тръгнем за Руса, отиваме и при Леля Гинка, сестра на майката на Джони, също от Кьосевата линия. Ей, Славче! Много се радвам. И аз също дошъл. Ей, колко години сме се виждали? Много. Много. Прекалено много. Ей, каква красота. Ей, Шарик! Трябва да се става верно. Да, бе. Ето и майка. Лелинка, жива и здрава. Семейството на Леля Гинка също е живяло в Русе, но дъщеря й се завръща в Дяково. Аз съм Лелята на Георги Велинов. Ние сме три сестри и живяли под един покрив. А как стана изместването? Най-напред на Гошко дядо му е тук роден и имаше трима братя. Втория му брат е подаде ръка почти на техния род, на Вилиновия род. Дедо му се ожени, взема съпруга от Чуковец и го заведе там зет. Така разбираме, че Парашкева, бабата на Джони, е родом от съседното село Чуковец. Проверихме на място, но се оказа, че целият ти род се е изселил оттам още в средата на 20 век. А Георги и Трендафил, братята на дядо Станко, в търсене на поминък се преселват първи в Русе. Благодарение на занаята си, бузаджии и сладкари отварят сладкарници. Начинанието потръгнало и скоро семействата и на трите сина на Велинко Джабашийски се оказали в Дунавския град. През 47-на година, 48-на, долу-горе, така както съм чул, се преместват в Русе на дядо ми, Станко, братята Трендафил и Гошо. Аз съм кръстен даже на Чичо Гошо, съм кръстен. Георги, той е нямал деца и е искал да има, нали, в едно негово име. И аз съм кръстен на него, баща ми. И той се премества, нали, в Русе. Като малък с баща си, Станко, и така започва работа в чираче в сладкарниците на това. Чичко ми също и той така като чираче. Викали са им малката и голямата паста. Красавци и двамата. Много ги обичах, много, страшно много. Животът си вървял, чирачетата учили, Велин станал бузаджия, а Данчо сладкар и покрай всичко Велин срещнал и Руска, бъдещата майка на Джони. Велин хареса сестра ми, се събраха. След това служи той, казармата кара, женен. Много беше добре, много хубаво се разбирахме сестрите. Също бъжанаците беха не бъжанаци, а братя. Един за друг се водеха. На малката ми сестра се казваше Тошко. Бащата на Велинов, Велин. И беха неразделни. И направиха къща двуетажна, бъжанаците.
За този строеж Джони има спомени, макар да е бил съвсем малък. Спомням си, че баща ми и свако ми, като строиха къщата, понеже нямаше пари, нали, така за... и започнаха от нищото, двамата. И си спомням, че ходиха с един чиф обувки. Единия, като отиде на работа, другия работи, нали, на къщата, прибере се от работа, другия ги взима и отива на работа той. Така че беше много тежко, но много задружно живееха. Майка ми, Леля Гинка и Леля Галя. А след като построили новата къща, семействата заживели отделно от старите, дядо Станке и баба Парашкева. Моите дядо и баба, родителите на баща ми и на чичко ми, те бяха едни прекрасни хора. Дядо Станке, аз си го помня като пенсионер, защото се родих в къщата и там живеехме заедно. И ми беше най-кеф, когато взимат пенсия и получавах по 2 лева, а братовчетка ми по 5. Така че бяха много мили хора, спомням си ги с много доброта, с много нежност си спомням за тях, защото бяха едни прекрасни, наистина прекрасни родители на моите родители. Той си гледаше неговата си работа, тя си гледаше домашните задължения, организираше хора, пееше долу в църквата. Това си го спомням, като ходех там. И нямало как Джони и братовчетка му Веселка да нарастат щастливо сред пасти, еклери, шоколад и буза, сред грижите на дядо и баба, родители, чичовци, лели и сваковци. Даже чичко ми беше един от хората, който ме стимулираше, помагаше да стана футболист много и свако ми. Това бяха хората, които баща ми много не се интересуваше от футбол, но обичаше да ходи по мачове с мене. Ходихме заедно, но не беше така върл. След като видя си на ЦСКА, тогава вече взе да се дуе и да се прави на разбирач. Искрено. И сега може би гол. Великолепна проява на Велинов. Пълна готовност и на вратаря Велинов. Спасов. Когато Джони станал известен вратар, родителите му започнали да ходят и по мачове. Така се случи в Търново. Дойдоха майка ми и баща ми да гледат матч и след това да си ме приберат до Русе, да си почина при тях, да се видим. И много бързо обаче, по течение на матча, се почнаха да се псуват. Нали, спасяваш положение, търновците псуват. И то особено псуват. И баща ми не издържа и вика: Русче, не е за мене тук. Не и за тебе. Дай си го чакам отвън, Гошко. Така че беше най-интересен случай, много бързи. Не обичаше, той беше много добър човек. Благ, не обичаше въобще скандали, псувни и такива работи. Не са познати при него. И както можете да се досетите, семейство Велинови било за пример и уважение. Продължавам с благите думи за моя баща, защото това са велики спомени. И както казах, че много обичаше майка ми и тя също, бяха неразделни. Така си спомням, пускаше го на банкет, майка ми си го пускаше, а той не я пускаше. Бе, Русче, не дей да ходиш на банкет. Тя отиде на банкет, той чака, застана на прозореца, чака. Много ми е мило, връщам се, може би аз наследих това, че аз съм така много етичен и морален човек като него и гледам правилно. Така че постъпи, чакаше майка ми непрекъснато, молиш се, прибирай се по-бързи, по-рано. А той като отидеше на банкет, отиде, хапне набързи, нито пи, нито нищо. Хапне набързи, прибира се, защото Руска го чакала. Те даже събазикаха всичките с него, Велко Руски му викаха, защото много я обичаше и много държеше на нея. Така завършваме. С топлящ сърцето спомен и с малко тъга. Бях изненадан от това, което научих. И толкова съм щастлив. Но всеки трябва да разбере какво е родът му, джинса му, откъде произлиза, как се е стигнал до тук. Сега вече ми стана толкова топло, като разбрах примерно за дядо ми, за баба ми Пара, за дядо ми Станко, за баба ми Трена, за всичките как я отгледа, колко се е мъчила тая жена, пра дядо ми. И за него разбрах, така че съм много щастлив.
много, много щастлив. Прибрах се при семейството моето с нощи, споделих всичко, те как така, още има ли? Викам, да, трябва да се научи. Така че аз сега от тук нататък вече ще следя всичко, ще предам на моите деца, ще говоря с тях, ще им кажа на моите внучета, на всички какво е джинса. Нещо много, много красиво и хубаво. И ние мислим така. Това е джинс.